Здравейте, аз съм Емил Тафров или накратко Емката. Попаднах на обява за работа и реших да кандидатствам. Устойчивост, гарантирано качване, внимание към клиента. При нас абсолютно нищо. Опитът. Най-често не знаят времетраенето на самия ферибот. Телефона. Намиране на алтернативен вариант. Обяснявам да се провери отново камиона, за да ни информира на кое пристанище. Ботев. Джилото. Спорт. Добротата. Да ходя в Балкана. Даниел ще предизвикам. Кой ни си изключил звука? Глоба 5 евро да останеш на излизане. Сега в момента нито виждам наистина такава. А сега виждаш? Не. Така и ние не те виждаме. Чай, че направо. Вади увеличай го още, братле. Най-много да дигне диоптера с още половин един.